Когато не знаеш какво да направиш. Дейвид Уилкърсън, 1 март 1979 година. Какво бихте си помислили, ако в телевизионно обращение към нацията президента каже? Наистина не знаем какво да направим. Лидерите ви са объркани и нямаме идея в коя посока да поемем. Това би било голяма реч. Нацията ще се сгърчи в подигравки и презрение към него и кабинета му. Но точно това направи цар Йосафат, Три вражески армии обгаждаха Юдея, а този могъщ лидер беше събрал заедно нацията в Иерусалим, за да изгради военен план. Нуждаеше се от планове, от уверено обявяване на бъдещите си действия. Нещо трябваше да се направи незабавно. Вместо това, Йосафат се изправи пред хората и изля сърцето си в изповед пред Бог. Ето как ни възнаграждават, като идат да ни изпъдят от Твоето притежание, което си ни дал да наследим. Боже наш, не щеш ли да ги съдиш? защото в нас няма сила да противостоим на това голямо множество, което идва против нас. И не знаем, що да правим, но към тебе са очите Второ летописи 2011-12. Що за план е това? Няма програма, няма комитет, няма развети знамена, няма лъскава бойна техника, няма брилянтни военни планове, няма гремящи тромпети или сбор на патриотични армии. Просто една заповед. Защото в нас няма сила да противостоим на това голямо множество, което идва против нас и не знаем, що да правим. Но към тебе са ни. Те решиха да стоят кротки, да признаят объркването си, да си приберат играчките. Не биха се мръднали на никъде освен по-близо до Бог. Не биха потърсили помощ от друго място освен от Него. Звучи ли ви страхливо и абсурдно? Добре въоръжени вражески войски ги ограждаха? Алешуяди зачерниха небето, очаквайки битката да започне, а те просто се събраха заедно, хвалещи Бог, признавайки си, че не знаят какво да направят и търсики само Неговото лице за помощ. В наши дни, когато изпаднем в беда, ние действаме като че искаме да кажем, Господи, обичам те, но. вече знам какво ще направя. Когато врагът нахуя е като потоп, ние изпадаме в паника. Чувстваме, че трябва да направим нещо, да накараме нещо да се премести. Имаме нужда да виждаме как се случват неща и се чувстваме виновни, ако не доказваме непрекъснато на Бог колко много желаем да направим всичко, каквото Той ни заповяда. Желанието да накараш нещата да се случват идва при всеки от нас. Разведена майка се тревожи за несигурността на детето си, след като бащата ги е напуснал. Детето не оставя майка си на мира. То крещи и иска баща си. Изглежда, че цялата любов, с която майката го залива, не е достатъчна. Какво направи тази християнска майка? Обадила се на приятелките си със съвет. Разровила се в книгите за отглеждане на деца, търсещите решения. В края на деня, много притеснена, тя си мислеше, просто трябва да направя нещо по въпроса, преди нещата да се излезли от контрол. Но има и по-добър начин. Абсолютно библейско е тази майка да отпусне ръце и да изплаче. Това е твърде много за мен. Дадох най-доброто от себе си. Не знам към кого да се обърна или какво да направя. Никой не може да ми помогне, така че просто ще стоя близо до Исус, ще държа погледа да се прикован само върху Него и ще му вярвам, че ще ме изкара от тази ситуация. Объркана двойка е на ръба да се откаже. Толкова много им се искаше да дадат 100% на Исус, но са били изложени на легалистично получение на страх, което ги е поробило. Пометени се от харизматичното движение, надяващи се да намерят радост и пълнота. Но един проповедник им казал, Исус казва, че трябва да бъдем съвършени. Той никога не би ни накарал да направим нещо, което не можем. Да кажеш, че трябва да грешиш по маничко всеки ден е просто претекст. Друг добавил: Отложено покорство е непокорство. Всяко непокорство може да те направи проклет. И те вече се тревожат за всички неща, които са забравили да направят, за несъвършенствата си и ежедневните си борби с плата, и се чувстват победени. Наскоро попаднали на бюлетин от някакъв евангелизатор, който ги предупредил, в деня на страшния съд ще има много християни, които са ходили на църква по три пъти в седмицата. Молили са се на езици, пророкували са, преподавали се в неделни училища и се служили като дякони, на които няма да бъдат допуснати в небето, защото не са чели достатъчно библиите си и не са се молили достатъчно. Бог е досън на хора, които грешат всеки ден. Той е решен да ги накаже с вечно наказание. Няма надежда за тях, освен ако не спрат да извършват грях напълно. И те вече се притесняват от това, че не се молят и не четат достатъчно библиите си, за да на Бог. Живеят в постоянен страх, казвали се им някои неща относно страха им. Някои твърдят, че демон на страх е проболзял от тях. Други са им казали, че са виновни поради неправилна изповед и ги накараха да не приемат този страх. Просто да изповядат победа. Това им казаха и всичко ще се оправи. Съпругата каза, толкова сме отчаяни в опитите си да изчистим себе си за Бог. Всяка вечер правим оценка на деня и винаги чувстваме, че Бог е недоволен, защото ние някак си не сме успели да се държим прилично, да направим добра изповед или да направим нещата правилно. Обещаваме утре да се справим по-добре, но тези неща ни карат да искаме да се откажем и да спрем да правим опити. Загубихме чувството си за мир и сигурност. Това не е изобилен живот, това е страх. Кръстът на Исус не означава ли повече от това? Какво да направят? Вече се чудят кой е прав. Харизматиците или баптистите. Вярата им е разклатена и са загубили посоката си. Кой учител е прав? Всички те изглежда имат много добри аргументи и много стикове, с които да докажат гледната си точка. Какво е святост? какво означава Бог? Бог всичко ли направи за мен на кръста или трябва да събера сили и да изработи спасението си с страх и трепет. Толкова е объркващо. Моят отговор. Признай си объркването. Не търси задоволителен отговор на всички тези въпроси. Не дай да търсиш учители, за да получиш решение на проблемите си и да намериш отговори. Не знаеш какво да направиш или къде да отидеш. Добре, много добре. Сега си готов да го направиш по Божият начин. Вече можеш да кажеш с Павел, реших да не знам нищо друго между вас, освен Христос. При това Христос раснат. Стига си търсил разни проповедници и учители отиди при Господ сам. Погледни на него и изпочи заедно с Юсафат. Очите ми са върху теб. Една двойка в Айова се опитва да спаси брака си. Жедени са от 15 години, но последните пет са непоносими. И двамата имат скелети в гардероба си. И двамата са виновни за неспазване на брашните обещания. Той е изневерил, а тя почти му е изневерила. Пет години се опитват да си простят един на друг. Но бракът им вече не е добър. Кълнат се в любов един към друг, но всеки знае за тях, че нещо не е наред. Не могат да говорят за това. Самотни са, макар че са заедно. Нямат взаимоотношения и колкото повече се опитват, толкова повече се отчаяват. Ще имат хубава седмица. Всичко изглежда закърпено и нормално. И тогава внезапно всичко се срутва, тихият и спомени взимат враг. Тя плаче в леглото, той си мисли да се предаде. От една страна те всички се привличат един друг, от друга страна като че ли са алергични един към друг. Опитвали са се да говорят за проблемите си, правили са обещания, които не са спазали. Чели са книги, търсещи помощ, ходили са на семейни консултации, но нищо всъщност не решава проблемите им. Достигнали са мястото, от което няма връщане назад. Просто не знаят какво да направят, иди към кого да се обърнат за помощ. Има ли някакво решение? Мисля, че да. Всички бракове, дори добрите, има периоди на стрес. Но някои бракове няма как въобще да бъдат изцерени без истинско чудо. Когато двама души се опитали всичко, когато няма къде да отидат за помощ. Когато объркване и паника вземат връх, тогава трябва да се намеси Бог. Още веднъж всичко, което трябва да направиш в подобна криза, е да поступиш като Йосафат. Не се страхувай от объркването си. Не си единственият срещу стената. Бог е специалистът в безнадежни ситуации. Бог се намесва, когато ние спрем да се опитваме да постигнем всичко сами. Тази двойка с брака, който скоро ще се разбие върху скалите, трябва да спре да търси помощ от източници извън Бог. Те трябва да предадат проблемите си и живота си на Господ и да се молят. Боже, това е по-силно от нас. Опитахме се и не става. Изглежда безнадежно. Така че просто ще застанем в присъствието ти търсещи помощ само от теб. Или ти, Господи, или нищо. Очите ни ще стоят на теб. Слушателю, и ти ли си изправен пред кризи, в които не знаеш какво да направиш или къде да отидеш за помощ. Финансова криза ли е, която ти се заби право в лицето? Или живееш в дом, който ти разкъсва духа на парчета? Децата ти наранили ли се те? Или някой от децата ти е донесло мъка? Загубил ли си работата си? Бъдещето ти е плашещо и е неясно? Бракът ти е в опасност. Смъртта на близък човек ти е потопила в депресия, самота и празнота. Разводът е накарал да се чувстваш като отхвърлен неудачник. Чувстваш ли се смазан точно сега? Опитвал ли си много неща, за да се измъкнеш от ситуацията и нищо не помага? Уморен ли си да опитваш? Достигнал ли си предела на надеждата си? Казал ли си на сърцето си, не знам какво да правя сега? Живеем във време, в което всичко се клати и изглежда несигурно и всеки го боли по един или по друг начин. Почти никой не знае какво да прави от тук нататък. Лидерите ни нямат най-смътна идея какво се случва с света или с економиката. Бъдещето е напълно неизвестно. Светът на бизнеса е дори още по-объркан. Икономисти спорещи един с друг относно това, което престои. Няма нито един икономист или бизнесмен в света днес, който със сигурност да знае на къде сме се запътили – Психолози и психиатри са объркани от променящите се сили, вярващи на хората днес. Те наблюдават развитието на домове и семейства, точно толкова объркани, колкото и всеки един от нас, относно от това, което се случва. Гледните им точки си противоречат с тези на всички останали. Дори християните днес могат да се объркат. Служителите ни убеждават да се изправим пред проблемите си, като погледнем сами в Библията и намерим отговорите. Но Библията не винаги казва така трябва да направиш не винаги има директен отговор на проблема ти. Понякога, освен ако не получиш специално откровение от духа, можеш да се объркаш от стихове, които на пръв поглед изглеждат си противоречат. На едно място пише «Продай всичко, което имаш и раздай на бедните». На друго, ако човек не се грижи за дома си, той е лош и невярващ и се отрека от вярата. Ако протодеш всичко и го дадеш на бедните, какво би останало, за да нахраниш семейството си? Вярвате ли не, дори най-големите светци живели някога, не са разбирали напълно борбата между плътта и духа. Защо са всички тези спорове върху доктрини? Защо са всички тези спорове върху кръщение, доктрини и етика? Просто защото хората днес все още са в тъмнината относно толкова много неща. Всички ние рано или късно достигаме до мястото, на което беше царио Сафат. Връгът идва срещу всеки един от нас, някои излизат на големия фронт, като че не се страхуват от нищо, нямат въпроси, нямат проблеми, но именно те са у нези, които водят най-жестоките вътрешни войни. Често тези, които съдят всички, които се представят за свети и праведни пред другите, водят война с поход дълбоко в себе си. Да, всеки един от нас го боли по един или друг начин. Всеки от нас се нуждае от нещо. Всички достигаме до точката на паника, когато сърцето крещи, какво да правя сега. Някои хора си мислят, че не трябва да си признавам, че аз също водя вътрешни броби. Но аз пресеквам духовно на моменти. Потапям се в тъмнина и объркване на моменти. Както Йосиф, така и аз бих могъл да призная, словото ме изпитва. Но аз не съм по-добър или по-лош от някои слушателите на това послание. Биди Греям е по същият начин, най-светият от хората също изпитва болка. Знам през какво преминаваше цар Йосефат. Бил съм там, когато и аз трябваше да викам силно. Не знам какво да направя, така че държа погледа си върху него. Не скръстваш ръце, седейки си спокойно, очакващ Бог да свърши всичко. Не, това означава да държиш очите си на Господа. Ние гледаме на Господ не като хора, които знаят какво да направят, а като хора, които нямат никаква идея какво да направят. Но ние знаем, че той е царят, който седи върху потопа. Той е господар на всичко и ние знаем, че дори света да се щупи на две, дори да се разпадне, той е сигурна канара. Очите ни гледат възкръснали Господ. Ако ние не знаем какво да направим, вярата ни уверява, че той знае какво да направи. Дитрих Бонхофер, немският теолог, обрисува християнина като някой, който се опитва да прекоси море от плуващи ледени късове. Този християнин не може да си почине никъде докато прекусява морето, освен на вярата си, че Бог ще му помогне да прекуси. Не може да застане дълго на едно място, или би потънал. След като е направил крачка, той трябва да се подготвя за следващата. Под него се намира бездната, а пред него несигурността. Но пред него винаги е Господ, твърд и сигурен. Все още не вижда земя, но тя е там. Обещание в сърцето му така че християнският пътешественик държи очите си върху крайната си цел. Предпочитам да мисля за живота като за пътуване в пустиня, като това на децата на Израел. И битката на Йосефат, заедно с всички деца на Юдея, е наша битка. Естествено, пустиня е. Има змии, пресъхнали кладенци, долени на сълзите, вражески армии, горящи пясъци, суша, непроходими планини. Но когато децата на Господ спряха, за да видят спасението му, той постави трепеза в пустинята. Манна валя от небето. Унищожи вражеските армии чрез силата си. Изкара вода от скалите. Неутрализира отрова на змийско хафане. Води ги чрез стълб и облак. Даде им мед и мляко и ги заведе в обещаната земя с издигната и мощна ръка. И Бог ги предупреди да кажат на всяко следващо поколение. Не чрез сила, нито чрез мощ, но чрез духа ми казва Господ на силите. Захария 4.6 един репортер ме попита относно натиск върху църквата, оказван от данъчните и някои държавни служби. Не се ли опитват данъчните да обложат с данъци всеки служител? Няма ли да дойде ден, когато правителството ще удуши мисионерските и евангелски кампании? Какво ще правиш тогава, виждайки, че тези работи вече не се случват? Аз отговорих, ние ще бъдем заставени да вършим работата на Исус по начина, по който я вършеше и Той. Вероятно ще дойде ден, когато аз и всички мои приятели служители ще трябва да спрем да евангелизираме на Едро и ще се върнем към новозаветните методи. Ще бъде скъпо да се евангелизира както днес и ще се върнем на улицата, ходейки сред грешниците, като Исус. Но докато очите ни са вперени в Исус, никой никога няма да спре посланието. То винаги ще се проповядва. Затова Исус казва, аз съм пътя. Йоан 14.6 Спри да търсиш. Спри да се оглеждаш за помощ в погрешна посока. Осамоти се с Исус в тайната си стачка. Кажи му за това колко си объркан. Кажи му, че нямаш къде друга да отидеш. Кажи му, че само на него вярваш да те измъкне. Ще бъдеш изкушаван да се заемеш сам с ситуацията. Ще искаш да решаваш за себе си. Ще се чудиш дали Бог въобще работи. Няма да виждаш признаци, че нещата се променят. Вярата ти ще бъде изпитана до край. Но нищо друго не работи. Така или иначе няма нищо за губене. Петър го каза така. Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. Йоан 6:68. Като гледаме на Исуса, начинателя и усъвършителя на вярата ни. Евреи 12:2. Към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища, защото аз съм Бог и няма друг. Исаия 45.22 Които търсите Господа, погледнете на канарата, от която сте отсечени. Исаия 51.1 Но ще погледна към Господа, ще чакам Бога на спасението си. Бог мой ще ме ми послуша. Михей 7.7 От лош слух не ще се боиш, Сърцето му е непоколебимо, понеже оповава на Господа. Псалм 112.7 Кой измежду вас се бои от Господа и слуша гласа на Неговия служител? Но ходи в тъмнината и няма светлина. Такъв нека оповава на името Господно и нека се облега на своя Бог. Исае 50.10